Удари ли се? А? Вика, заболялите! А? Да. Ти се удари лошо, обаче. Първото ми падане. Ох, не знам какво стана. Салто Богданец, боли ли тук гръбнака нещо? А? Жив ли си? Добре. Защото беше жестоко падането. Болезно. Дано съм фарал всичко от него. Едно падане. Айде! Айде, карай надолу да те доснимам. Лекочко, защото сега вече си разконцентриран. Кажи, Зеле! Шапката долу, долу! Шапката! Си ходиме ли? Давай, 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 давай! Тичи, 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 тичи! Ще едно. А? Айде! Бъдете аз нещо. Ама и той падна. Падна ли? Жестоко. И аз го заснех. Ходим си върнем картите, айде. Да, чакайте да ми... Къде познаваме? Значи много яко, аз така не се подал никога до сега.